Какво става, хора? Аз съм CKTHD и днес отново ще играем нашата кариера с Милан. Както виждате, предстои ни един матч и изобщо един епизод, който е наистина, може би, от най-важните до момента. Виждате, имаме полуфинал за Лига Европа срещу отборът на Вилярал. И двата матча ще се случат в този епизод и също така ще изиграем един матч срещу Аталанта. Така че един много важен епизод за нас. Надявам се, че ще успеем да вземем победите и двете срещу отборът на Вилярал. Нямам си никаква представа за техния състав, но ние излизаме с напълно титулярен. Ето го пред на вашите екрани. Така че да започваме матчът ни срещу Вилярал. Добре, хора, започва и първият ни матч срещу Вилярал в полуфиналите на Лига Европа. Надявам се, че ще успеем да си вземем и двата матча, защото наистина и желая много да спечелим Лига Европа. И виждате, един от съперника на финала, който ще играем, или Боруся Дортмунд, или Севиля. И двата отбора са много добри, така че ще се получи дерби с който иде, но първо трябва да се вземем полуфинал срещу Вилярал. Нашият състав вече ви го казах, но искам да видя техният, защото ми е интересно дали са взели някой друг футболист, нещо дали са направили. Така, Матео Мусачо, верно, че го взехме от отбората Вилярал. Мусачо миналата година беше там. Наистина много добър футболист, 85 оверал е Мусачо в момента, или Мусакио, не знам точно как се произнася, не ме интересува, аз си викам Мусачо. Така че да видим съставът на Вилярал. Ето го и него на вратата, е Сенхо, уникален вратар. Така, Алваро, Семедо виждам. Левбек, лявбек Кошта, Тригерос или Тригерос, Бруно, Бака, Бакамбу и Суриано. Значи нашият футболист Бака е в Вилярал, защото знаете, че ние го дахме под найем, или ако не знаете, сме го дали под найем, мисля, за 2 или за 3 години, доста голям найем сме им го дали. Така че да започнем този матч срещу съставът на Вилярал. Бонавентура. Оренцо и Синя сега. Търси Бонавентура. Топката е към Сусо. Да видим, ще успеем ли още с първата си атака да направим нещо по-сериозно. Пасте към Яя Туре! Да, и го правим, четвърта минута. 1-0 Яя Туре, много, много важен гол е този. Още рано-рано в матча, явно не се събудили още момчетата, или по-точно отборът на Вилярал, но нашите момчета го направиха, събудиха се и успяваме да вкараме гол още с първата си атака. Страхотно центриране тук и страхотен завършва шудър от Яя Туре, няма какво да го коментирам тая класа от него. Погледнете какъв удар с глава, но и центрирането беше страхотно. 1-0 повеждаме на Вилярал с много важен гол на Яя Туре. Туре към Златан, който търси с едно. Лоренцо и Синия. Лоренцо продължава да въде. Топката не бе спъна тук, но беше много близко да го направят футболистите на Вилярал. Пасте към Сусо. Ще търси далечен удар. Сусо! Какъв гол на Сусо? 15-та минута. Какво се случва с отборът на Вилярал? Наистина не очаквах да играят толкова слабо в защитата. Но какъв завършваш удар от Сусо? Никакъв шанс за вратарът на Вилярал Сенхо. Погледнете за какво стана въпрос тук, пасът на Бонавентура, хубава асистенция, но погледнете наистина защитата на Вилярал е абсолютно неадекватна, не знам какво става с нея, но не ме интересува, защото важното е, че вкарахме два гола на чущ терен. Мусачо, удар сега и Джиджи Донарума спасява, това им беше единствения удар между другото хора в нашата врата. 84-та минута, това им беше първият удар. Браво на Донарума. Футболистите на Вилярал в последните минути и се надявам, че успеем да избием тази топка сега. Бакамбу, Мусакио. Махай, бе, човек. Абе, 30 пъти му цъкнем да изчисти и той няма изрита. Лошо. Не, Суриано, гледайте какви заслони ми правят. Махайте... Леле, тая видях във вратата, наистина. Тук е абсолютен късмет, наистина. Хора, цъкам по сигурно, по 10 пъти цъкам това копче да си изчисти тази топка. И те никога, явно братя близнаци са треньори, не знам. Никога не мога да я изчиста, не знам как става тази работа. Или ще се удари в мой футболист, или няма да успея да отцели топката. Но важното е, че успяхме да си вземем матча. Погледнете, имали сме 3 удара, 2 във вратата и 2 гола. Абсолютно равностоен матч се получи, но според мен заслужавахме победата. Добре, хора, започваме и вторият ни матч, реваншът срещу съставът на Вилярал. Този път сме домакини на Сан Сиро, мисля, че това ще ни даде
малко повече самочувствие. Също така бихме и 2 на 0, така че и това си ни дава самочувствие. Виждате, първия матч 3 на 1 са свършили Борусия и Севиля. Борусия са били 3 на 1, което значи, че може би това ще е отборът, с който ще се изправиме на финалът за Лига Европа, ако успеем да продължим. Но за момента трябва да успеем да победиме отборът на на Вилярал. Ето го отново Матео Мусакио, как или Мусакио, аре ще му вика Мусакио, както ви казах, и той беше футболист на Вилярал, така че вече при нас това не ме интересува. Доста добре се развива той и на 27 години, така че не е вече пра младост. Така, ето го и нашият състав. Направил съм две промени. На вратата е Донарума, вече Калабрия се завръща, защото беше контузен, на негово място беше Абате. Бонучи, Мусакио, Родригес, Бигля, Яеторе, Бонавентура, Сусо, Лоренцо и Синия и напред липса Златан Ибрахимович. Хора, давам шанс на Андре Силва, защото той стана играч на месеца в серия А и според мен трябва да му давам малко повече шансове. И Златан не е така добър, както преди наистина. Отново си е класа, но определено две оверал надолу. Но просто не е толкова бърз, разбирате ли. Доста пейса много пречи. Така, виждам, че Бруно се е завърнал за съставът на Вилярал. Той играше миналият матч. Иначе горе-долу, не горе-долу, същият състав, освен Бруно. Така че да започваме матчът ни с Вилярал. Се надявам, че ще успеем да ги бием. Оренцо и Синие. Оренцо търси Яя Туре. Сусо. Пасте към Бонавентура. Да видим Андре Силва! Андре Силва! Ето за това му дадох шанс. 3 на 0. Първи гол на Андре Силва в този матч. Надявам се, че ще има още. Андре Силва, за това му дадох шанс на това младо момче. И той за пореден път последните 10 матча успява да докаже, че е във форма. Виждате тук страхотен пас на Бонавентура. И завършващи удар без коментар. Мисля, че просто, виждате, 7 гола има Андре Силва, доста гола има в Лига Европа до момента, това е неговия турнир определено. И мисля, че тук матчът приключи и със сигурност успяхме да се класираме за финал, но все пак да не се отпускам, защото всичко може да се случи и на FIFA-та. Така, атака за съставът на Вилярал. Бакамбу тук беше изпуснат, удар и спасяване на Донарума, браво на Джинджи Донарума. Тук моят футболист ми направи заслона или не знам също дали беше, той не можах да излезна да го бия. Но за нашето щастие. Абе, Яя Туре първи номер ли е, бе? Абе, защо ми изглежда хора, че Яя Туре е първи номер? Това не е нормално. Уху, пасът е към Бонавентура. Сусо е с него. Сусо е с топката в момента. Сусо продължава да владее. Центриране на задна града и познайте кой. Познайте кой с глава успява да вкара. Кой ако не е Лоренцо Инсигне. Най-низкият футболист. Сигурно в цялата Лига Европа от всички отбори. Най-низкият футболист успява да се разпише с глава, но просто центрирането беше наистина страхотно. Вижте Сусо тук на главата му качи. Абсолютно не знам защо играят така футболистите на Вилярал в защита. И двата матча са под абсолютна критика. Напред създават положение. Определено миналия матч имахме късмет, че ни вкараха гол. Но защита са пълна нула. И погледнете, Андре Силва в момента е стопката и май ще вкараме 3. Еми ето го. Аз ви казвам, наистина не ми... Играем си на Legendary, няма какво да ви лъжа. Наистина не ви лъжа, играем си на Legendary. Това па ще е пълна простотия да си пускам на поле слабо. Наистина не мога да разбера. Има някои матча, които наистина убивам другите съперниците. Но наистина не знам защо играят така футболистите на Вилярал в защита. Добре хора, приключи и вторият ни матч с Вилярал, вторият ни матч в полуфинала за Лига Европа и успяхме да се класираме категорично. Ето го и този човек Андре Силва, който ви казвам толкова време, че е във форма и успяхме да се класираме за финал на Лига Европа. Толкова време го чаках този момент, надявах се наистина, че ще успеем и успяхме, но сега ни остана най-важното да успеем да си вземем. Мисля, че категорично успяхме да си вземем и двата матча с... Вилярал, без проблем успяхме да ги биеме. Смисъл, имаше проблем в първия матч, но имахме късмет, успяхме да извадим там до норма някакво положение, но вижте, 3 удара, 3 във вратата и те имаха 3 удара, но успяхме да си вкараме наше положение, така че продължаваме напред и съперникът ни, с който ще играем на финала, ще бъде Борусия Дортмунд. Ето го, защото те са били с 5 на 3 общ резултат. Отборът на Севиля, направили си две дербитате. Кой е този
полуфиналист горе в ляво, който е играл с тея Башик Шакар, Башик, какви са там Шакар, тия турски отбор, къде Лудогорец играят с тях, какви са тези, които са над тях, първия матч, къде са играли, никаква представа, какви са тия пичове, не знам. Така че финалът ни ще бъде срещу Борусия Дортмунд, интересно ми е кога ще бъде той. Сега ще погледна, за да видя как ще ни бъдат епизодите. Така, значи матчът ни с тях ще бъде... следващия епизод ще бъде финалът ни с Борусия Дортмунд. И последният ни матч ще бъде той изобщо за годината. Надявам се, че ще успеем да го вземем, но до тогава има доста време, така че първо да си изиграем матчовете от серия. Добре, хора, започваме и третият ни последен матч за този епизод срещу отборът на Аталанта на Стадио Класико. Това не е техният стадион, но сме на техен терен. Така че надявам се, че успеем да вземем матча. Знаете ли защо? Защото успеем ли да направим хикс този матч? Само хикс ни трябва, ще успеем да вземем и титлата. Така че, ако успеем пък да вземем и победа, това ще е още по-добре. Отборът на Аталанта не е за подценяване изобщо. Не са слаб отбор, виждате тук хореография правят. Отзад е доста мекефи как са направили бокчетата за стадиона. Това е стадиона на EA принципно, но мекефи наистина добре са го направили. Така, ето го и класирането, виждате. С матч по-малко сме от Ювентус и успеем ли да вземем сега матчът си. Имаме до края на сезона още два, което значи няма как да ни настигнат. Изобщо каквото и да правят и да вземат 21 от двете си победи. Няма как да ни бият Ювентус по точки, така че ще успеем да вземем титлата. Така, да видим първо съставът на Аталанта. На вратата е Бериша, много добър вратар. Бастони Паломино, футболистът на Лудогорец, който премина в Аталанта. Така, Калдара, Дерон, Виска е много добър футболист. Къртич, виждам, Петания е уникален. И да не говорим просто за Алехандро Гомес. Това е един от футболистите, който искам да привлека през следващия сезон. Но да видим колко бюджет ще ни дадат, защото наистина доста футболисти са, които искам да вземем. И не знам дали ще ни стигнат парите, определено ще трябва да се похарчат около 100 милиона, така че интересно ще бъде през следващия сезон трансферите. Ето го и нашия състав. На вратата е Донарума, Абате, Гомес, Романьоли и Антонели. Дефазивен халф, Монтоливо, Соса и Франк Еси в средата. Борини, Хакан Чалханоглу и Андре Силва е напред. Така че да започнем този матч срещу Аталанта. Фаби Борини още в началото на матча. Ще успеем ли да направим 1 на 0? Не, защото там излиза Бериша и успява да боксира топката. Соса, пасте към Фабио Борини. Фабио Борини там беше направо препънат, убит. Ритът много здраво и печели дуспа Фабио Борини. Да видим, мисля, че това си беше абсолютно дуспа. Погледнете пак, направих му финт, тук ме препречи ми пътя. Да видим сега Андре Силва ще успее ли да отбележи дуспата е въпросът. Андре Силва, засилва се той. Андре Силва, да, прави го Андре Силва, успява да отбележи от дуспата. И резултатът е открит рано-рано в 6-та минута. Доста рано този епизод вкарахме всичките си голове. Браво на Андре Силва. В момента, както ви казваме, в отлична форма. Надявам се, че ще продължава така да играе Андре Силва. И за това, както виждате, му давам шанс. 9-ти гол в серия А за него до момента за Андре Силва. Ава към Петания, Алехандро Гомес. Какво там отиграване, каква атака изобщо правят тук. Отборът на Аталанта ни удря тук греда. Какво се случи, изобщо не го очаквах това нещо и от нищото просто ни цепнаха гредата. Пълен късмет за нас тук, че Аталанта не успяха да изравнат резултата. Охо, атака сега за съставът на Аталанта. Втора атака, втора града ни удрят. Не знам какво се случва, но определено градата ни спасява за втори път. И погледнете какви разиграния правят футболистите на Аталанта. Трето, поредно изпуснато положение за тях и градата ни спасява. Понете каква атака. Много добре играят футболистите на Аталанта и най-накрая изравняват. Логично беше просто. Не мога да ги спра. Много хубави атаки правят и, както ви казвам, с тези продължителни разигравания направо ме убиват. Сериозно. Едно на едно Аталанта успява изравни резултата. Понете тук хубава комбинация и просто нямаше какво да направя. Много добре го изиграха. И Петания успява да вкара своя четвърти гол в серия до момента. Пасът е към... Соса отнема. Кеси търси Чалханоглу.
Чалханогу, удар на Чалханогу, 2 на 1, 41-ва минута. Чалханогу успява тук с този дривън шот, точно по градата. Точно до градата мина този удар. Никакъв шанс тук за... Не, всъщност имаше шанс, но... Но успяхме да вкараме. Не ме интересува. Бериша тук не успява да спечели... Да спечели... Какво говоря? Да спаси този удар. Чалханогу успя да вкара 2 на 1 за нас. Браво на Чалханогу. Пасът е към Конти, нашият любимец. Просто да видим обаче той ще успее ли да направи нещо. Конти замахва. Търси близки удар, но Бериша спасява. Центриране на Рикардо Монтоливо. Гомес! Страхотен гол на Гомес и 3 на 1. Което значи, че може би ще успеем да дигнем титлата. Защото Гомес карва от корнер този много важен гол за нас. Но не мисля, че ще успеят да вкарат 3 гола и да ни обърнат футболистите на Аталанта, което значи, че ще останем шампиони в серия А. Тук много хубав пробив на този пич от Аталанта и най-вероятно ще вкарат, да, правилно. 3 на 2 е резултатът, наистина страхотна атака. Няма какво да кажа, наистина много хубава атака и не успях да се защита. Но какво да се прави, вкараха ни гол 3 на 2, това не означава нищо, защото водим 3 на 2. Ще се върнем малко обаче в защита, защото не трябва да усираме картофите. По-добре победа, отколкото да направим хикс. Андре Силва. Търси тук Хосе Маури, Хосе Маури. Преди малко влезна Хосе Маури, удар на него, Хосе Маури. Топката бе избита от вратарят Бериша и Курто не успява да вкара добавката. 4 на 2. 4 на 2 успя Кротоне да отбележи един от редките си голове, наистина голям талант, голям централен нападател е Кротоне, но просто няма как да му давам шансове, защото имаме Златан Ибрахимович, Патрик Кротоне се казва той, да, Патрик му беше първото име, имаме Златан Ибрахимович, имаме и Андре Силва, просто няма време за него, но през следващия сезон наистина ще има кога да играе. Добре хора, матчът приключи! Което значи, че ние ставаме шампиони в серия. Ето, нашите момчета не могат да повярват, не могат да видите нашите титулярни футболисти в момента, защото играем с резервния отбор, но това няма никакво значение, защото нашите футболисти са щастливи. Успяхме да спечелиме серия. Ако можеше в истинския живот да го направят, мило щеше да е още по-добре, но там просто е много трудна работата, защото просто взимат футболисти и не мога да направят нищо, наистина. Даже не знам дали са и в топ 5 мъжете на Милан, истински, смисъл, в истинския живот. Няма да видим тук дигането на титлата, защото явно последния матч ще я дигаме. Да, няма какво явно, така и ще стане. Браво на нашите момчета на резервите. Успяхме да си вземем матча, да видим случайно. Не, то ние бяхме с матч по-малко, така че следващия матч на Ювентус с Рома, така че може би те ще загубят, но това вече нас не ни интересуват. Не ни интересува, защото успяхме да си вземем матча, което значи, че взимаме титлата. Само искам да видя класирането как е, защото ми е интересно. Между другото, виждате кои са футболистите, които тренирам. Така, класирането е, чайте да цъкнем така два матча. Ние отново сме с матч по-малко от Ювентус. Да, ние наистина си взимаме, ние сме с колко там, не ме интересува, 4, 5, 6 точки сме пред тях. Ето го и класирането. Толкова време го чакахме това класиране. Да успеем да сме на първо място. Милан на първо място, Ювентус на второ, Интер на трето, Рома са на зале, Наполи са на 14-то място, Фиорентина на 11-то. Какво се случва с това класиране? Торино и Сасуоло са 4-ти и 5-ти. Какво става? Удинезе, Беневенто и Кротоне са на последните 3 места. Еми хора, това ще е всичко този епизод. Мисля, че е много добър епизод за нас. Взехме си и трите матча. Заслужено си взехме и трите матча. Така че съм наистина много доволен от нашите момчета. Следващият ни епизод обаче ще е наистина най-важният ни до момента в тази кариера. Матч с Верона, който не ни интересува, защото сме си взели титлата. Също така Фиорентина не ни интересуват, но все пак трябва да си вземем победите. И след това финал за Лига Европа срещу отборът на Борусия Дортмунд. Това няма какво да го коментирам, трябва да излеземе и да ги изядеме. Но има време до тогава, така че това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се, че кариерата ви харесва. Мисля, че страхотно се получава.
Така че това ще бъде всичко този клип от мен. Чао, чао!